среща от преговорите за оставането във властта между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България утре. В 6 часа ще започнат разговорите. Постави ли условия преди началото и лидерът на ГЕРБ? След оставката отчет. Какво свърши правителството за 9 месеца начело на властта? Самолет на американската авиокомпания United Airlines загуби едно от колелата си при излитане. Как приключи полетът? Викани ли са на разпит в полицията русенци, които са участвали в протести заради замърсен въздух? На сутринта да ходя да пиша защо съм подала сигнала. Отбелязваме 8 март. Още за събитията, посветени на днешния празник, разказваме след минути. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мостакова. Добър ден. И така, старт на преговорите между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България за властта утре. Това обяви в парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Според него, ако кабинетът в оставка продължава да прави смени, да сключва договори и да променя ръководството на регулаторите, Асен Василев не може да остане финансов министър. Още за очертаните червени линии преди старта на преговорите сега от Мариана Торманова. Мариана, здравей, слушаме те. Добър ден. Датата и часът на преговорите вече са ясни. Събота по предложение на ГЕРБ и 18 часа по предложение на Продължаваме промяната Демократична България. Причината за по-късния час е националната конференция на Да България, която се провежда в същия ден и лидерът Христо Иванов трябва да участва. Той е част и от преговорния екип за правителство. И докато датата вече е ясна, то все още имаме разминавания по темите, които ще бъдат обсъждани. От Продължаваме промяната Демократична България настояват първо да са съдебната реформа, регулаторите и службите, а от ГЕРБ държат, че министерския състав е с приоритет. Преговорите за правителство започват в събота, 2 дни преди консултациите при президента. Почват преговорите, продължават в неделя. Мария Габриел си избира министрите, с които може да работи. Договаряме се през това време. Едновременно се говори за регулаторите, за съдебната реформа и всичко, което има да се избира. И когато сме се разбрали, след 1-2-3 дена решаваме какво да правим. Лидерът на ГЕРБ е категоричен. Ще държат министрите да са разделени по-равно, но последната дума е на Мария Габриел. Вече министрите нямат никакво значение. Мието е една оферта тогава. ГЕРБ взема всички министри, даваме им външно министерство и съответно да предложат регулаторите да ги гласуваме само с техни хора. Габриел ще трябва да реши за поста на финансовия министър Асен Василев. Ако продължат, а те продължават да сменят поголовно, дори когато са в оставка, да сключват договори на 6 за над близо половин милиард лева, когато са в оставка, да сменят ръководството на АПИ, когато са в оставка. Видяхте какви хора слагат на АДФИ, на митниците, да си слагат и заместници там, след като ги предупредих. Аз мисля, че Асен Василев не може да остане финансов министър. Но ако Мария Габриел може да работи с него, да работи. Борисов отказа поканата на партньорите си да участва в разговорите, защото отново подчерта. Очаква решенията от Габриел. Отказа да участва в преговорите. Буквално преди минути от Продължаваме промяната Демократична България отново го призоваха да се включи в срещата. Те разкритикуваха лидерът на ГЕРБ, че не говорят очи в очи, а през медиите. Това, което искам да дам като съвет на господин Борисов, че ако иска да преговаря, да дойде утре на срещата и да говориме по всичките тези теми. Ако иска да делегира на Мария Габриел, да делегира. Разбираме, с удоволствие утре ще говорим с нея също. Но тази идея хем делегира, хем преговаря през камерите е абсурдна. И тук искам да направя едно предупреждение. Да спре да дава епитети. Вчера някой бил послушко, днеска някой бил корумпиран, трети бил лош. Това не помага. Ние се държиме с голямо уважение към екипа, преговорния екип на ГЕРБ. Ще продължиме да го правим това. В този момент
моля да се удържи малко с тези епитети. Ако утре се разберем за реформите, постигнем договорки, стиснем си ръцете, няма никакъв проблем да преминем и към останалите теми. Но има логика и тази логика е, че едното нещо служи, за да го има другото. Правителството служи, за да могат да се случат реформите, да се изчисти съдебната власт от нотариуси, джуджета и всичко останало. И регулаторите да започнат да работят за хората. Кабинетът в оставка отчита свършената работа през изминалите 9 месеца управление. Правителството ще продължи да работи до съставянето на нов кабинет. Оставката беше депозирана пред Народното събрание на 5 март и гласувана единодушно с 216 гласа за на следващия ден. След като съдът остави за постоянно в ареста червения пират, адвокатът на обвиняемия Илко Захариев заяви пред Нова, че не изключва възможността някой да му е повлиял. Захариев е обвинен за заплахи, отправени към магистрати и политици. Сред уликите са намерени в него мобилни телефони, от които са били изпращани съобщенията. 35-годишният Илко Захариев, известен като червения пират, вероятно страда от биполярно разстройство. Думите са на служебния му защитник Георги Георгиев, който обаче уточни, че на този етап медицинска експертиза няма. Самия мой подзащитен определено е с психично заболяване. Той има нужда от лечение, а не от... Той е непригоден за целите на наказателното производство. И може би точно по тая причина е избран да бъде носител на тия устройства. Според Георгиев, прокуратурата не обявила за кои точно заплахи е повдигнат обвинение на Захариев. В мейлите имал искане за затвор на бивши кметове, бивш премиер, както и фиксация към съдия Владислава Цариградска. Може би този човек е грубо, брутално, безогледно използван. Възможно и някой да му е повлиял. Самия той няма една стотинка в себе си, задържан е с три чанти с книги. По думите на адвоката, заплахите са написани и изпратени от телефоните, които са открити в Илко Захариев. Но няма доказателства, че това се е случило по времето, когато те са били у него. Въпреки твърденията на МВР, че Захариев е направил пълни самопризнания, в материалите по делото такова нещо няма, твърди още адвокатът. И той подписа една купчинка с документи, които са чиста процедура там. Подписва си безкритично човека, така че не бих се учудил и преди това твърдяха, че направя пълни самопризнания. Така и не съм ги видял. Според Георгиев, делото против Захариев трябва да бъде прекратено, защото той не може да носи наказателна отговорност. Но полицията и прокуратурата са длъжни да открият кой стои зад заплахите срещу магистрати и политици. Викът на разпит в полицията русенци, които участвали в протести заради замърсен въздух. Според тях, директорът на екоинспекцията е сезирала МВР за това, че хората подавали неоснователни сигнали за замърсен въздух. Затова част от тях днес излязоха на протест с искане оставката на директора на районната инспекция по околната среда и водите в града. В полицията вече са били извикани най-малко 8 души. Протестиращите определиха като скандално привикването на граждани за това, че са подавали сигнали за качеството на въздуха и че това нарушава конституционното им право за свобода на изразяване. В късния следобед вчера от Екоминистерството обявиха без мотиви, че директорът на екоинспекцията е освободена от поста си. Привикването на екоактивисти, които подават сигнали за миризми от отровни вещества, е абсолютно скандално и недопустимо. На сутринта да ходя да пиша защо съм подала сигнал. Значи, ако те не знаят защо съм подала сигнал, значи тяхното място не е тук. Полицията търси факти, с които да докаже, че имаме някаква вина за това, че упражняваме правото си на глас. Цонко я вълниха заради това, че са ме привиквали, но това е по-малкият проблем. Проблема е, че тя дълго време лъга, прикрива замърсители, показа ужасяваща некомпетентност. Втора седмица издирването на 17-годишната Ивана от Дупница не дава резултат. От полицията вече обявиха, че издирването на терен се прекратява, за да се продължи с други варианти. За какво настояват родителите на Ивана, ще ни каже сега Антон Чавдаров, който следи този случай. Слушаме те, здравей!
Здравейте, да, родителите днес взеха думата и посочиха училището на Ивана като мястото, на което тя вероятно е понесла някаква обида или забележка. Забележка, която в последствие е накарала да избяга, оставяйки телефона си в класната стая. Майката на Ивана разказа, че заедно са посещавали психолог и психиатър, но Ивана не е диагностицирана с психическо заболяване. Родителите призоваха всеки, който има информация за Ивана, да я даде своевременно при органите на реда. Какво казаха още майката и бащата на Ивана, вижте сега. Проблеми в училището е споделяла за някакви любовни проблеми, не е споделяла с мен. Последния път знам, че някакво момче от нейния клас, там се беше изплюла косата и казах на класната, на директорката, но нищо. Може би аз като родител не взех адекватни мерки. Сходих при директорката, точно не помним точно, това беше отдавна. И тя ми каза, че децата са от първата година, втората вече се е вплутат, няма да има проблеми. Такива работи. След това само съпругата ми ходеше не един път, не и два пъти. Много пъти е ходила. И мерки не са взети. Категоричен съм за това, че мерки не са взети. Мерки какви имате предвид? От директорката нещо мерки да са взети, няма никакви мерки. За какво нещо? Мерки? За детето, че е било тормозено в клас. От света, американският президент Джо Байден произнесе годишната си реч за състоянието на Съюза. Това става в момент, когато той се опитва да убеди американците, че трябва да бъде преизбран. Основната му цел е да засили контраста с Доналд Тръмп и да разсее притесненията на избирателите относно възрастта му. Още в началото на речта си Джо Байден засегна глобални теми и външната политика – противовес с посоката на Тръмп. Той увери, че страната му няма да изостави Украйна нито НАТО. Байден разкритикува остро своя опонент и за това, че насърчи Русия да прави, цитирам, каквото си поиска, със страните от НАТО, които не изпълняват насоките за разходите на Алианса. Руският президент Путин е в поход. Нахлу в Украйна и вся хаос в цяла Европа и извън нея. Ако някой в тази зала си мисли, че Путин ще се спре до Украйна, уверявам ви, че няма да го направи. Но Украйна може да спре Путин, ако застане на нейна страна и предоставим оръжията, от които се нуждае, за да се защити. Това е всичко, което Украина иска. Ако Съединените щати се оттеглят, ще изложим Украина на риск. Европа е изложена на риск. Свободният свят ще бъде изложен на риск. Посланието ми към президента Путин, когото познавам отдавна, е просто. Ние няма да се оттеглим. Няма да се огънем. Аз няма да се преклоня. Шведите приветстваха членството на страната в НАТО. След повече от 200 години неутралитет, държавата стана 32-я член на Алианс. Welcome. Проучванията на общественото мнение показват, че одобрението за членството на Швеция в Алианса е скочило двойно след началото на пълномащабната руска инвазия в Украйна. Именно агресията на Русия стана повод Стокхолм и Хелзинки да подадат документи за присъединяване към НАТО. Шведското знаме ще бъде издигнато пред централата на Алианса в Брюксел идния понеделник. Украинският президент Володимир Зеленски на посещение в Истанбул, където ще се срещне с турския си колега Реджеп Ердоган. Очаква се той да подчертае подкрепата за териториалната цялост, суверенитета и независимостта на Украина. Това съобщи турски дипломатически източник. Междувременно стана ясно, че Зеленски е съгласувал назначаването на бившия главнокомандващ въоръжените сили на Украина Валерий Залужни за извънреден и пълномощен посланник в Великобритания. През февруари Зеленски смени Залужни след месеци на слухове за разногласия между двамата. Одобрих кандидатурата на посланника на нашата страна в Великобритания. Разговарях с генерал Валерий Залужни специално за продължаване на дипломатическата посока. Имах среща и с министъра на отбраната на Обединеното кралство, който посети Украйна. Изразих благодарност за осезаемото лидерство на Великобритания в предоставянето на подкрепа за сигурността на Украйна, укрепването на нашата отбрана и сътрудничеството в световен мащаб за защита срещу руската агресия.
Инцидент на международното летище в Сан-Франциско по чудо приключи без жертви и пострадали. Самолет Boeing 777 на американската авиокомпания United Airlines загуби едно от колелата си при излитане. Машината с 250 души на борда излетяла за Япония, но малко по-късно пилотите успели да приземят самолета без проблеми в Лос-Анджелис. Boeing 777 има по 6 колела от всяка страна. Представител на United Airlines уточни, че пътническите самолети са проектирани така, че да могат да се приземяват с липсващи или дори повредени колела. У нас военни на помощ. Военнослужащи помогнаха на пострадали в катастрофа. Инцидентът е станал вчера по обяд на пътя Стара Загора – Хасково. При изпреварване автомобил се е ударил челно в друга кола. По това време военнослужащи от поделението в Хасково се прибирали от командировка и се озовали на мястото. Около 13 часа забелязахме два ударени автомобила между селата Бяла извор и Тракия. Организирахме движението, обадихме се на телефон 112, изчакахме екипите на МВР и на спешна помощ, оказахме им съдействие след това и продължихме по пътя си към Хасково. В първия момент всички бяха много шокирани. Не знаеха какво се случва. Оказах им първа до лекарска помощ. Промих раните и ги следях за състоянието им, докато пристигне медицинския екип. Три телефонни измами само за ден в Русенско и Разградско, предупреждават от полицията. Преди два дни възрастна жена от Разградско е дала близо 10 000 лева на аломафията. Измама за почти същите пари за малко не е била осъществена пък в Русенско. Само за ден в община Сливополе са били предотвратени три подобни телефонни измами. Схемите, по които действат алоизмамниците, са добре познати. Пострадал роднина при катастрофа и нужда от пари за лечение, както и обаждания от мними представители на комунални дружества, които искат пари за ремонт. От МВР съветват: не давайте пари, искани по телефон, прекъснете обаждането, свържете се с близък и подайте сигнал в полицията. Първо започват разговорите извършителите с жертвите си, като се представят за служители или на Енергопро, или на ВИК. Подмяна на резервни части, неплатени сметки към ВИК дружеството и така нататък. И след това вече, незабавно след това, се обаждат повторно и се представят вече за длъжностни лица от полицията обикновено. Когато им искат пари, това е индикацията всъщност, че е измамливо обаждането. Поглед сега към днешния 8 март. Полицаи в Стара Загора спряха за проверка над 100 дами зад вулана в града. Оказа се, че акцията не е свързана с ловенето на нарушители на пътя, а с раздаването на цветя заради днешния празник. Още за тази акция ще ни каже сега Георги Манев. Здравейте! Реакциите на дамите, които бяха спрени днес от пътна полиция, бяха наистина разнопосочни, учудени, оплашени, но в крайна сметка всичко завърши с голяма усмивка и красив подарък от полицията. А повече за тази акция разказваме в следващия репортаж. Проверките на полицията започваха така. Полиция Стара Загора, полицай Иванов съм. Судете с това, ще ми дайте и документи в мандала. А повечето дами реагираха учудено. Ами малко ме изнервя. Нищо, че съм изрядна, просто се изнервям. Притесних се. Имате ли идея защо ви спира? Не, може би стандартна проверка. Що, нещо сгреших ли? А целта на полицейската акция бе да изненадат дамите с живо цвете за празника. Които ще подаряваме на жени, водачи, пътници или други участници в движението, които не нарушават закон за движение на пътищата. Спожа, че си празник. Мерси. Този жамбил е за вас. Ами, доста съм изненадана, да. Благодаря. Ами, след стресираното състояние, че са спрени от пътна полиция, в един момент се усмихват, когато разбират, че ние ще им подадим цветите и всичко е наред и няма да я губяваме. Изгасете автомобила, заповядайте пред нас да направим една проверка за алкохол. Въпреки че на някои от тях бяха връчени фишове за нарушение, доброто им настроение не беше помрачено. Ами не, не очаквах. Чудесно ме зарадваха наистина. За новините Георги Манев. А заради празника Народният театър обяви, че всеки билет, който ще се продава днес на касите им, ще струва 8 лева. Възползват ли се мнозина от отстъпката в цената и има ли интерес към билетите, ще ни каже сега Алис Дамянова. Алис, здравей, слушаме те.
Здравейте и честит празник! Както може да видите зад нас, към двете билетни каси на Народния театър продължава да приезжат желаящи да се възползват от намалението, а именно той е по случай днешния специален празник, 8 март, Деня на жената, и символично сумата на всички билети за всички постановки за март са по 8 лева. Има много желаящи, но дали са останали достатъчно билети и от кои ще могат те да се възползват, предстои те самите да разберат. Днеска е идеален ден за подарък, да се купи билети за театър. Има много хубави представления. Всъщност всичко ни харесват, но каквото можем. И имаме ли късмет да си вземем, без значение, на всичко ще се радвам. За кого искаш да вземеш подарък? За мам, за моята майка. А ти ще дойдеш ли с нея на театър? Не, той е само за възрастни. Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.